Ямболският районен съд остави в ареста 20-годишния рецидивист, който преби възрастен мъж, а след това го обра в Лозенец. След инцидента селото живее в страх, а хората са готови да протестират с искане за справедливо наказание. Валентина, осъзнаваш ли какво направи? Съжаляваш ли? Да. 20-годишният Валентин Вичев влезе в залата с наведена глава и каза, че съжалява, а след кратко заседание съда го остави в ареста. Близките му не дойдоха, но по-рано днес баба му каза, че вероятно е пребил възрастния мъж под влияние на наркотици. И ще имам да направим. Много приятели има, приятелите му потопиха там. И като му говорим, той ни чува. В Лозенец описват 89-годишния мъж като добър и благороден човек. Нападнат е в дома си посред бял ден и след жесток побой е приет в ямболската болница с множество щупвания по лицето и тялото. Хората са гневни и изплашени, защото нападателите обрал още десетки къщи в селото. Случая с баба Еленка е най-пресен. Там влизат 4 пъти. Чичо Желещо от тях влиза също около 10 пъти. И беше наказан само с пробация. Това е кощунство. Искаме да бъде в затвора. Вече изпадаме в паника и трябва постоянно заключване, озъртания и страх. Аз след случая 2 вечера аз не съм спала. Хората заплашват с протест, ако задържаният се върне отново. Той е обвинен за грабеж, но според прокуратурата може да получи и по-тежко обвинение, ако експертизите докажат средна телесна повреда. За BTV новините Дани Атанасова.